Сенека предупреждава, нали, Луцилий в едно от писмата си, точно за това не се подлъгва и по хвалбите на тълпата. Защото хвалбите на тълпата, както са хвалби, в един момент се обръщат и ти, ако си поставил целият характер в услуга на нещо външно, каквото е мнението на тълпата, ти тогава си роб. Ти не си всъщност свободен човек. Защото свободният човек се интересува само от своя характер и хвалбите, и критиките приема за сведение. Ако някой ме критикува и тази критика е правилна, да, благодаря, това ще ми помогне да се изградя характера. Ако някой ме хвали и това е било добре, окей. Сигурно, защото всички си имаме его, всички си имаме идентичност. Една критика предизвиква тази идентичност. От друга страна една хвалба, която може да не е искрена, пък ти я утвърждава. Така че е много важно да се научи човек да ги подлага на съмнение и двете по еднакъв начин. Защото много е лесно да подлагаш критиката на съмнение, ама е много по-трудно някой да дойде да ти каже, абе, ти си супер готин, нали? И си кажеш, да бе, ама то сега човек, що реално го казва? Истина ли е това нещо?